хора, аз съм Мери и днес ще ви покажа новата мистериозна кутия на Нивея. Изпратиха ми PR пратка, която просто не можех да преодолея колко е уникална и трябваше да ви я покажа. Затова, нека започваме видеото. Ето как изглежда новата мистериозна кутия на Нивея. Толкова съм благодарна, че Нивея ми изпратиха отново. Като техен посланник, искам да изкажа благодарността си за това, че ме включват за пореден път в своята кампания. И сега ще видим какво има в прекрасната мистериозна кутия. Имаме си писанце. И така, нека отворим тази красота. Нивея имат наистина добри продукти, които обичам. Е, има и един-два, които не харесвам особено, но нека видим какво има в тази кутия. Нека бъдем откровени, не винаги на любимите ни марки, както моята е Нивея, харесваме абсолютно всичко, нормално е да не харесваме нещо. Но за това трябва да съобщаваме на марката и тя да подобрява все повече и повече формулата си, нали така? И така, това е прекрасното нещо в кутията ни. Сега, нека ще проверя горе-долу, за да ви информирам какви са продуктите и цените, за да мога да ги опиша по-правилно. Продукт, който виждам, е праймер за обем. Това е Nivea Volume Styling Primer и показва, че има 3 стъпки, като това е първата стъпка. Изглежда ми като нещо като гелче. И пише, че подгответе косата си за лесно оформяне на обемна прическа с праймер за обем Nivea Volume Styling Primer. Нашата иновативна формула с подходящо сухо масло. О, с подхранващо сухо масло! Съжалявам, хора. Малко съм уморена, но няма проблем. Хидратира и предпазва косата при топлинна обработка до 120 градуса. О, слава Бога, аз винаги на 200 градуса си правя прести и машите, защото с тази къдрава чуплива коса, която съответно е и твърда, не мога да оформям добре. Но и това ще се научим. Не само на грим. А, впрочем, ако харесвате гримът ми, може да гледате предното ми ви... Не, всъщност ще го кача след това на Nivea. Може да гледате и да очаквате следващото ми видео, за да видите как да направите грима си от дневен на нощен, само с една палитра, въпреки че ви изглежда дневна. И така, нека продължим с Nivea Volume Styling Primer. Изглежда ми като нещо като гел, това подготвя, пише косата за обем и за оформянето ѝ. Така че, как се прилага, нанесете върху влажна коса, от корените до върховете, изсушете с сешоар косата си и се насладете на прическата си с обем. Този продукт е 150 мл и сега ще погледнем на каква цена е. На около 7 лева, което, мили хора, за такъв продукт, повярвайте ми, е доста, доста изгодно. Купувала съм различни продукти, включително на други марки, които са малко по-скъпи. Ако този продукт наистина действа, ще направя и апдейт в описанието, за да ви кажа дали, когато съм го използвала, наистина е действал и дали мога по-лесно да си оформя косата, защото аз винаги търся това нещо. Опитвам се да си взема продукти, които просто да накарат косата ми да се оформя по-лесно и да не бъде толкова твърда и начупена. Та, ще направя апдейт в описанието за около 7 лева за 150 мл Volume Styling Primer
From Nivea от Nivea е чудесен продукт. Следващият продукт, който имам, ще взема продуктите подред, защото виждам, че има и трите продукта от серията. Това е Nivea Volume Plumping Mousse. Вероятно това е като мус. Да, виждам, че изглежда като нещо като пяна за коса. Може би, нека прочетем отново. Ето, той е втората стъпка. Първата беше подготвянето. Ето тук. Втората е оформянето с този мус. Окей, ще го опитаме. Ще опитаме всичко. И този мус се нанася, след което може да оформим косата си и да, съответно не бива да го запалваме, разбира се, защото знаете, че тези неща са запалими. Така че, това е вторият продукт от серията Nivea Volume от новата им серия за коса. Всъщност, съдейки по кутията, мисля, че това, всички тези продукти, които са ми изпратили, са някаква нова серия, която съдържа по-органични продукти. Като гледам, има доста алоэ вера. Има и мицеларен шампуан. Леле, това определено ще го пробвам. Защото имам суха коса и ако има детоксикираш мицеларен шампуан с алоэ вера и някакви други подправки, определено ще го ползвам. Така. И най-накрая това е, я да видим, това е спрей фиксатор за коса, за да фиксира вече вашата оформена коса. Това е Nivea Volume Forming Spray. Нека погледна, ако има цена, която да ме насочи. Продуктът, нека кажа, че забравих да кажа, че и вторият продукт Volume Plumping Mousse също е 150 мл, също е на цена около 7 лева и зависи от различните сайтове и магазини, нали, разбирате, че не навсякъде цената е една. Volume Forming Spray обаче, фиксиращия спрей за вашата коса, ако не искате да мажете косата си с други неща преди да я оформите и ако вашата коса се го оформя по-лесно от моята, също ви го препоръчвам, защото използвал съм преди спрейове на Nivea. Много са добри, много добре фиксират косата ми и не мърда. Въпреки, че да, имам трудна коса, която трудно се обработва и трудно се поддава на някаква обработка, тези спрейове за коса са просто страхотни. Дори нося един мини в чантата си понякога, наистина. Този спрей е оформен стилизиращ спрей за обем с силна фиксация. Точно каквото ми трябва. Защото прическата ти не е завършена, докато ти не кажеш, че това ми харесва. Открий Nivea оформящи спрейове и иновативна формула с 0% алкохол, с сухи масла и ойсерит. Какво за Бога е това? Никаква идея нямам. Трябва да го проверя. Така. Nivea Volume Forming. Този Nivea Volume Forming Spray съм абсолютно убедена, че вероятно ще ми стане новият любим продукт за коса, защото е с 0% алкохол. Аз имам ужасно суха кожа и на главата, и по цялото тяло, и изобщо ми трябва продукти без алкохол. Изрично гледам в продуктите ми, които използвам по себе си да нямам алкохол, така че йей! Това определено ще е новият ми любим продукт от Nivea. И мога да ви кажа, че този продукт е на цена отново от около 7 лева. По-точно 7,30 в един от сайтовете, които го гледам. Така, следващият продукт на Nivea, който ще ви покажа от кутийката си, е Nivea Purify Rice Scrub.
гад! С бил алоэ аве... С бил алоэ вера и органичен ориз. 100% натурален ексфолиант. С силна интензивност, подчертавам. И пише, че Нивея почистващ оризов скраб подпомага естественото обновяване на кожата. Формулата е смес от две съставки с органичен произход, смалени и пресяти ценни оризови семена джапоника, японика, не знам как точно се произнася, и алоэ вера без микропластмаса. Всъщност не знаех, че има пластмаса в ексфолиантите за лице, но аз абсолютно винаги съм харесвала ексфолиантите за лице на Нивея и абсолютно мога да ги препоръчам дори за суха кожа. Подчертавам, дори да имате суха кожа, повярвайте ми хора, аз използвам ексфолианти на Нивея, дори тези силните ексфолианти ги използвам, например, два пъти седмично, за да почиста кожата си, понеже от всичкия този грим ние имаме нужда от дълбоко почистване, не само от хидратация, която ще дойде след почистването, но и от дълбоко почистване с точно такъв тип ексфолианти. Така че, той интензивно ексфолира и ефикасно отстранява мъртвите кожни клетки без да дразни и наранява кожата. Определено ще го изпробвам. Има леко ментов аромат. Много е приятен. Всъщност много е свеж, като на мента, лайм, лимонена трева или нещо такова, което ми харесва много. Определено ще го изпробвам. Предполагам, мисля, че понеже съм използвала почти всичките им ексфолианти, мисля, че вероятно и той би бил на около 5-6 лева като цена и е 75 мл, но не се подвеждайте от това, защото те са много икономични, с мъничко ексфолиант може да го намажете върху цялото си лице. Дори Nivea One Minute Skin Detox Mask, която обожавам, нея също често си купувам и абсолютно обичам, защото наистина дълбоко почиства порите и отстранява мъртвите ми клетки. Та, ще изпробвам и тази с органичният ориз. Така, следващият продукт е... Това е Nivea Pure Detox Micellar Mild Shampoo, или казано на български хора, това е шампуан, който е с емицеларен шампуан с детоксикиращо действие и съдържа органичен зелен чай, лайм, като балансира и енергизира косата. Това е за стресирана коса и скалп, като моите, разбира се, защото боята и оформянето не прощава на никого, дори да ходите при професионални фризьори, повярвайте ми. След време косата ви ще си е като слама отново. Така, този Nivea шампуан е 400 мл и какво пише като информация за него? Той е нежен мицеларен шампуан с органичен зелен чай и лайм. Нежно възстановява косата и скалпа, отстранявайки натрупванията от продукти. Хидратира, предавайки жизненост и енергия на косата, слава богу, хидратация. Нежен към скалпа, дерматологично одобрен за ежедневна употреба. Ха-ха! Това е за хората, които, като мен, честичко си мият косата. По принцип знам, че не трябва толкова често да си мия косата, но се старая да отложа, например, поне на четвъртия ден да се измия, защото имам адски суха коса и наистина не трябва да я мия през ден или през два. Но на четвъртия ден определено вече трябва да се измия. И така че този шампуан се надявам да бъде изключително ефикасен за моите нужди. Ето това мирише по-силно на лимон, лимонена трева. На зелен чай наистина мирише, както го описват. На зелен чай и лимон и лайм. Окей. Нека продължим към последният продукт от нашата кутия. А именно, това е един от душгеловете, нали е душгела, да. Това е един от душгеловете, които пуснаха Nivea преди
няколко месеца, мисля, че ги пуснаха като серия, но всъщност все още не съм успяла да стигна до него, да го тестя. Това е един от душ геловете, които Nivea пуснаха преди известно време, но все още не съм успяла да стигна до него, защото използвам ексфолиращия душ гел. И да, определено ще се насладя на този душ гел, защото използвам абсолютно всички душ гелове на Nivea, наистина. Буквално най-любимите ми продукти на Nivea са ексфолиантите за лице, душ геловете, душ ексфолиантите и всички тези продукти за тяло предимно. За коса съм използвала само серията, която е за боядисана коса, спрея за боядисана коса е много добър. В розово шишенце, не помня как точно се казваше, но беше абсолютно розово шишенце. Имаше разни бляскави линии по него, което много ми харесваше. Мирише страхотно и ми прави косата невероятна. Омекотява я, лесно я оформям с него. Така че да, може да използвате и него. И така, нека продължим към душ гелът, който е от 250 мл. Също се казва Nivea Deep Cleansing Shower Clay Fresh с джинджифил и босилек. Това ще е интересно комбинация. Вау! Доста е свеж. Но пак има леко лимонова нотка, така че цялата тази серия, която са ми изпратили, цялата тази серия, не да я сложим тук отново, за да я видите, има нотки на лимон, на краставица или на нещо такова, което е абсолютно страхотно. Наистина е страхотно. Това е определено за хора, които обичат цитрусови парфюми, нотки и други такива. Така че, насладете се на тези продукти. Аз също ще се насладя. Определено. Даже мисля още веднага да се насладя на тях. А този продукт е около, не съм сигурна дали е около 3 или около 4 лева. Мисля, че беше този душ гел. Но е невероятен и за хората, които обичат цитрусови нотки или направо цитрусови парфюми и аромати, ето този душ гел е за вас. Страхотен е, измива добре, кожата ви е гладка, мека, нежна и добре почистена. Така че, хора, насладете се на продуктите на Nivea, както ще се насладя аз, дори след малко. И до нови срещи в моя канал. Не забравяйте да се абонирате за канала ми и да ме последвате в Instagram, където се казвам Mary Grey долна черта. Чао!